Стойке, ла, стига си ми дишал тук. Вижте кой е с мен. Здравейте, приятели, аз съм си в България и се намирам в моя роден град Нова Загора и съм в дома, където съм отраснала. И току-що ходих до Еконт, тъй като с Веси от Sun Beauty се бяхме разбрали да си направим swap mail. Така че това ще гледате в това видео. Кутията тук пред мен, само я разпечатах и сега ще я отворя. Веси също е направила видео при разпечатването на това, което аз си пратих, така че линк към нейния канал ще има отдолу в описанието. Искам преди да започна да се извиня, че много време не съм качвала нищо. Това е така, тъй като нямах никакво време за обработване. Снимала съм разни влогове и така нататък, но нищо не съм обработвала. Този клип ще бъде без обработка, директно така както е в момента, тъй като аз нямам лаптоп, имам единствено настолен компютър. Единственият вариант да кача това видео сега, докато съм си в България, е то да бъде необработено, да няма нищо изрязвано от него и да си е от до както се го запиша. Така че се надявам сега по-бързо да го направя, да не става изключително дълго. И ще се премоля на някой за неговия лаптоп, за да мога да го кача в YouTube канала. Така че ако гледате това видео, благодарност на добрия човек, който ми е дал лаптопа си. Ето я кутията. В Спайк толкова е горещо, ние нямаме климатик вкъщи. И Спайк в момента ми диша, ето, виждате го ето там. Ами диша точно тук при мен и допълнително ми прави горещо, нали, Спайки? Това е кашончето. И да видим сега, Веси какво ми е харесало. Така. Опаковала го е в... Не колко хубаво го опаковала. Всичко е в червено и черно. Сега ще ви покажа. Ето така. Чакай, Спайки. Чакай да видим. Това е много голямо. Ще го оставим за накрая. Ще почна с ето това. Чакай. Чакай, Спайки. На него му е любопитно, защото чумоли. Всички комшии тук ги изяжда, който, понеже ние сме на първия етаж и стълбите минават тук точно пред вратата и хората, които са от горните етажи, като слизат пред нас, хлопат и той се прави на много лош и иска всичките да ги изяде. Чакай малко! А това е маска на Seventh Heaven. Между другото, тези маски много съм чувала за тях, но така и не съм ги пробвала, така че сега... Сега ще видя маска за лице, да, ягодово суфле. Малко измива цветовете, ето сега се вижда. Ако всъщност вие сте пробвали нещо от тези продукти, които сега ще ви отворя, може да ми напишете долу в коментарите малко повече, примерно как ги използвате, дали сте доволни, какви такива неща. Със сигурност ще я пробвам тази маска. Много хубаво ги е опаковала. Аз много обичам да преизползвам опаковъчни материали, така че със сигурност за хартията може би не, но това, което е тюла, най-вероятно ще го преизползвам за нещо друго. Тук има още един. Кашончето е пълно с такава... това не знам какво му се вика, де, отдолу. И аз сложих по моя. Моя шарен, аз тя ще ви го покажа Веси, задължително отидете в нейния канал да гледате какво аз съм ѝ подбрала. Много се надявам да не оставам разочарована. Тя ми писа и каза, че всичко си е харесала, тъй като тя се получи нейната пратка вчера. А пък аз вчера бяхме в Стара Загора с племенника, ходихме на кино, бяхме му обещали, гледахме Despicable Me третата част. Ние нищо, че сме на 30 години, много харесваме детски филмчета. И... Си гледахме детското филмче и всъщност не можах да отида до Икон да си получа пратката. Затова днес го правя с ден за къснение. Но с Веси се разбрахме тя да ме изчака и да качим клиповете заедно. Ето казах ви. Някой топна и той веднага. Мамо! Моя мама излезе. Извинявайте, ама няма как да повторя видеото. Така, какво е това? Ginger Lilian Mandarin Softening Henna Nail. А, това е за крем за ръце. Каква голяма тубичка е. Много интересен, аз това не съм го виждала като марка, въпреки че пише, че е произведено в Англия.
Не бе бе да катерин реши. Приятничко. Свежичко мириш, аз много обичам кремове за ръце. Не знам дали съм ви споделила. Кажи, спайки. И те харесва ли ти? Добре ли мириш? Ето. Не знам дали съм ви споделила, аз си мия ръцете непрекъснато. Нещо върша, измия се ръцете, след това примерно ще използвам отново водата, но отново се мия, отново се бърша и хавлината кърпа е правя мокра за един ден буквално. Но много често си мия ръцете, просто постоянно някаква, не знам като фобия ли ми е, какво е, фикс идея някаква. И постоянно се мажа с крем за ръцете, тъй като пък много бързо ми изсъхва кожата. И много обичам кремове за ръце. Това е тук сигурно някакво балсамче или нещо, защото е маничко и кръгличко. Аз на нея и пратих не само козметични неща, надявам се тя да не се е разсърдила. Тук да я подбера най-различни. Тя ми е пратила балсамче на iOS. Аз също и пратих, само че моето, понеже бях купувала в комплект 5 броя големи и пратих един от него, не е такава в отделна опаковка, но тя също ми е пратила. Не, е ванилия. Между другото, пък точно ванилията ми е, ако не се лъжа, от комплекта, когато го отворих, беше наполовина, половината останало горе, беше се счупило, половината в долната част и другата половина горе в капачето, така че ме е оцелила веси. Много ви благодаря. Ей, те балсамчета между другото много ги харесвам. Чувам, че много хора не ги харесват поради проста причина, че не дават този мазен филм, който сме свикнали или поне като деца. Това, което съм си позволявала да скупам като балсамчета за устни, е нещо за делене в примерно от аптеката. Имаше едни малки стикчета, пъпеш, леле, как миришеха уникално, много ми харесваха. Но то точно такова, че става устните много мазни ги прави, докато тези не е така, дори здраво ги харесва и ги ползва, просто защото не можеш да разбереш, че нещо си сложило на устните. И много хора мислят, че не действа и не прави нищо, просто защото не са мазни, но не е така. Мен много ми харесват. Така, виж този как го е сложила с перлички. Вижте как го е опаковала като бомбонче и тук е с перлички. Така, този и има един много голям. Хареса ли ти това еки? Бомбон. Бомбон. Какво? Костава ми, Чанчо. Много му е горещо в България. Много му е горещо. Това е чаша. Колко е сладко това, вижте, я молех за какво мисля. Това е много яко. Виж бе, спайки, това е майка ти. Това съм аз. И тук пише Дени Хидерова. Много ми харесва. Не знам дали можахте да я видите. Спайки, виж, това е майка ти. Ти обичаш ли ме? И аз те обичам. Много е хубава. Браво, аз много харесвам чаши. Много обичам, а такава, между другото до сега с да пиша Дени Шидирова и с моето име не съм имала. Единствено, кумовете ни подариха такива чаши, като подписвахме. Ние всъщност подписахме, нали, малко по-рано от реално, когато беше сватбата. И бяхме само ние кумовете, 4 човека, никой друг с нас. И те искаха да ни изненадат с нещо, тъй като ние нито подаръци, нито чаши сме идвали, имали сватба, ни тогава, нито нищо. Се искали да ни изненадат и ни бяха подарили по една такава чаша с наша обща снимка с Здравко, нали, да различни. Само че едната чаша се счупи, всъщност дръжката е тук, се отлепи и съм се я дигнала просто колкото да си я имам за спомен. Ама такава няма, много ме зарадва. Добре, как е дошла на къл? Спайки, чакай, много е хубава. Много съм щастлива. Чакай да видим сега тук какво има.
Да. Да не изхвърля нещо после с кашона, дето не е било за хвърляне. Това е нещо специално за теб. Я да види. Чакай, къде е ножицата? Тук имах една ножица и сега. Де съм оставила? Не е около мен. Нищо. Ще ползвам ей така. Я да видя. А! Каква чантичка ми е купила Веси? Е, много е сладурска. Чакай, Спайк! Вижте. Аз между другото... Стига да е Спайк, бе! Аз между другото нямам такава черна чанта и сестра ми имаше нещо подобно преди, като живеехме заедно. Аз между другото никога май съм нямала такава черна чанта. И имаше нещо подобно, като живеехме заедно. И винаги взимах нейната и ползвах нейната. Тя много се цупеше. Много е сладурска. Е, брав. Ще си я ползвам сигурно още сега, докато ми е в България на почивката. Няма да взимам между другото към една черна чанта, която бях заела. Откакто ми е в България да ползвам, но сега ще си ползвам тази. Много благодаря на Веси. Спайк, ела да кажем чао. Спайк, ела тук. Спайк, ела. Ела, моето момче. Ела тук, да кажем чао, чакай. Ела, ела тук, ела. Ела, бе. Виж, гледай там на камерата, виж. Ох, че си сладичок. Искаме да ви кажем чао, да имате едно прекрасно лято. Надявам се да се включа скоро пак, тъй като съм приготвила малко подаръци за вас. Много благодаря на Веси за всичко, което ми е подбрала. Много ме зарадва. За да съм честна, най-много се зарадвах на чашата. Не е защото много харесвам себе си, харесвам да се гледам на разни предмети, но така много изненадващо беше и много ми хареса. Много благодаря. Линк към нейния канал и към клипа, който тя направила, ще има отдолу в описанието. Благодаря ви за това, че сте толкова търпеливи и въпреки, че съм много нередовна в YouTube, продължавате да ме подкрепите, да ми пишете съобщения и да се абонирате за моя канал. Изпращам ви хиляди целувки. Ще се видим в някое следващо видео. Прекрасно лято ви желая. Чао!